Перфектното тесто. Сложете брашното в плик с цип. Добавете сол, захар, суха мая. Налейте топла вода, зехтин. Умесете еластично и меко тесто в плика. Оставете да втаса за 30 минути. Обърнете тестото върху масата. Умесете тестото. Сложете тестото между две кори за яйца. Нарежете моцарелата на купчета. Сложете моцарелата във всички вдлъбнатини в тестото. Обърнете тестото. Оформете топчето от тестото. Намажете тавата за печене с зехтин. Сложете хлебчетата в тавата. Оставете да втаса за 20 минути. Счупете едно яйце. Разбийте с вилица. Намажете хлебчетата с яйце. Печете 35 минути. Ето така изглеждат перфектните хлебчета.